Знаеш ли, че България е била на 3 морета не веднъж, а 2 пъти? Първият път при цар Симеон Велики, вторият при Иван Асен II, но и двата пъти я губим. Годината е 1230. Цар Иван Асен II побеждава епирския владетел Теодор Комнин при Клокотница. Победата е безмилостна и бърза. Без да разчита на масови кланета или разрушения, той приема пленниците благородно и печели уважението на целия Балкан. В резултат България става най-могъщата сила в региона. Територията се простира от Черно море, през Тракия до Бяло море и чак до Адриатическо край Албания. Наричат го цар на българи и византийци. Венеция, Унгария и самият папа търсят съюз с него. Но тогава Иван Асен II взема едно лично решение, което променя хода на историята. Иван Асен II решава да се ожени за византийската принцеса Ирина Комнина, потомка на династията Комнини. Това изглежда като политически съюз, но в основата му стои емоционален избор, който ще има тежки последствия. Унгарската принцеса Анна Мария ражда сина му Коломан, който по желание на царя е обявен за наследник, въпреки че има други по-възрастни деца от предишни бракове. След смъртта на царя през 1241 година Ирина Комнина поема властта като регентка, тъй като Коломан е едва на 7 години. Така управлението на България попада под силно византийско влияние. Болярите са недоволни. Дворцовите интриги се засилват, а централната власт се разклаща. През 1246 година малкият Калоян умира при неясни обстоятелства. Версиите за отрова и вътрешни заговори не са изключени от историците. Смъртта на Калоян бележи началото на политически хаос. Болярите се борят за власт, регенството се срива, няма ясен наследник. Само няколко години след Златната епоха, Византия си връща територии от юг. Унгария напада от към запад, а от североизток настъпват татарите. България губи контрола върху цялата си периферия. И всичко това без нито една голяма битка. Губим 3 морета не от външни сили, а от вътрешна слабост и разединение, причинено от един необмислен личен избор. Историята често ни учи чрез пораженията. Иван Асен II е един от най-успешните български царе – държавник, дипломат, обединител. Но неговата най-голяма слабост се оказва извън бойното поле. Един избор, една жена. И оттам втори исторически срив на България от 3 морета до борба за оцеляване. В книгата «Великите български битки» ще откриеш точно тези повратни моменти. Ако всичко това ти беше интересно и искаш да научиш повече, вземи твоята книга сега на нашия сайт voivodi.com. Разбери какви решения са променили съдбата на цял народ. Защото България е била на 3 морета, но не един път ги е изгубила.